Здравейте и честита седмица на Хелоуин! Няма да се представя колко много се вълнувам за този епизод. Може би дори повече, отколкото е нормално. Отдавна искам да говоря за това, за което ще говоря сега. И нямам търпение да започна. Просто започвам. Така. Това, за което ще говоря днес, са сънните парализи. Сънната парализа е състояние, при което човек се намира между съня и между будното си състояние. За да ви го обясня с други думи, тялото ви спи, но мозъкът ви се събужда. Така че, реално, дори да искате да говорите, дори да искате да мръднете, каквото и да искате да направите, не можете, осъзнавате, че сте будни, само че не можете да мръднете и сте заседнали в състояние на пълна неподвижност в съня ви. Прекрасно! Будна съм, обаче не съм будна. Това състояние може да трае от няколко секунди до няколко минути. И дори да не звучи като голяма работа, ако не сте го изпитвали, аз не съм го изпитвала, но на мен ми звучи достатъчно страшно да си буден, а да не можеш да направиш нищо и да не можеш да говориш, да не можеш да обясниш какво ти се случва. Така че да, няколко минути, дори няколко секунди звучи като предостатъчно време да се изплашиш. Истината е, че знам за сънните парализи вече от 5 години, но ми се случва да срещам хора, които не знаят какво представляват или никога да не са чували за тях. Та аз мога да благодаря на моята приятелка Стела. Защото когато бяхме на екскурсия в 8-ми клас и пътувахме в автобуса, прекарвахме доста време в автобуса и спахме там естествено, тя получаваше сънни парализи. Съвсем леко успяваше да се мръдне пръстите и ми беше казала, че ако се случва такова нещо и започна да ми бъда с пръсти, просто да я събудя, да се опитам да я събудя. Да, това се случи няколко пъти. Един път се спомням, че още не знаех за какво става въпрос и тя се опитваше да ме буде. Аз май я бях бутнала нещо такова. Както и да. Тя знаеше кога получава такива сънни парализи и даваше възможно най-много от себе си да даде някакъв знак, че това нещо и се случва. И аз от своя страна трябваше да я събудя. Тогава тя ме разказа за сънните парализи и от тогава знам за тях. Тази година по някаква странна случайност си говорихме с мама сутринта и тя ми каза, че вечерта ѝ се е случило нещо много странно, че е била будна, само че не е можела да помръдне и аз бях като мамо, знам какво е това, знам какво е това. Това е сънна парализа. И мама беше като какво? Никога не беше чувала за сънна парализа и на мен ми беше много странно, че не е чувала, но да, обясних ѝ какво ѝ се е случило и тя беше като вау. Също така, имах си приятел някога. Да, и това се случва на мен. И на него му се случваха доста странни неща и ми споделяше много за това, което преживявам. Та той имаше доста сънни парализи. Само, че при него, ето сега още нещо, което не ви казах за сънните парализи, той имаше прекалено ясни халюцинации. Той имаше прекалено живи и прекалено интензивни халюцинации. Понякога виждаше, той може би още вижда, обаче не сме говорили вече за това, виждаше разни неща в стаята му и по-точно присъствие на жена. Разни неща, които го нападаха. Затова звучи много интенс и звучи много прекалено, но това всъщност е нещо, което се случва на всички, които имат сънни парализи. Моята най-добра приятелка често получаваше сънни парализи в тях. И някога виждаше мъж с периферното си зрение някъде в стаята и други хора се чувстват нападнати направо. Започват да усещат разни неща зад себе си, някой се едно ги докосва. И честно казвам, мен това ме ужасява безкрайно много, защото... Какво? Какво? Представете, че сте будни и че нещо започва да ви се случва. И вие не можете да мръднете, не можете да изпищете, нищо не можете да направите и сте сами и има някой в стаята с вас. Тук не говорим за някакви истории, които се случват на един или двама души или, на нещо, или за нещо, което някой си измислил. Това са истински неща и се случват на страшно много хора. Някой дори не знае, че това е състояние, наречено сънна парализа. Тъй като сънищата са доста неизследвана материя, не се знае точно какво се случва. Дори някой да се
опитва да даде точно обяснение защо се случва. До момента няма нищо, което да ми звучи достатъчно правдоподобно. И аз имам теория, да си поговорим за теориите на Мария. Моята теория е, че сънните парализи всъщност са състояние, в което ние не само халюцинираме, а реално усещаме истински неща. Демоните, които идват с тях, не са просто плод на въображението, а са истински демони. Истината е, че има картини, датиращи още от 1781 година, изобразяващи спящ човек и демон до него. Има също така много артисти, които в момента се опитват чрез фотография да покажат на другите хора какво изпитват, когато получават сънна парализа. Има хора, които получават сънни парализи почти всяка вечер. Има хора, които получават сънни парализи по-рядко. Има хора, които, примерно като майка ми, са получили сънна парализа веднъж, не се знае дали ще получат втори път, но също са минали през това. Аз лично вярвам, че изпаднали в такова състояние човек по някакъв начин успява да се свърже с друг свят и не мога да кажа какво точно се случва, но ето моят приятел ми разказваше как буквално е бил нападан на такива същества. И Стела, моята приятелка, също ми разказваше как е усещала присъствие, как някой диша до нея. Леля ми също, майка ми, тя не ми каза да е усетила нещо, но Леля ми също е усетила как някой я държи, мисля, че от страмените или за краката, не съм сигурна. И не говорим просто за леко усещане, ти буквално усещаш как се случва. Ти усещаш допир физически и не можеш да направиш нищо. И е безкрайно страшно според мен. Това е нещото, за което исках да ви говоря днес. Ако сте имали сънни парализи, ще ми е безкрайно интересно да чуя какво ви се е случило на вас, какво е вашето мнение по въпроса. И да, пия чай в буркан за сламка. Надявам се, че видеото за сънните парализи ви е по-интересно. Мен много ме вълнува тази тема и обожавам да говоря за сънни парализи и за неща, които нямат научно обяснение. Нямат точно научно обяснение. Да, приключвам за днес и тази хелмийска серия ми пълня душата със щастие. Толкова се радвам, че снимам тези видеа. Много ми е напрегнато да обработвам всичко, но пак много се радвам, така че пращам ви целувки. И ако искате да гледате другите видеа от поредицата, може да видите линка долу в описанието или просто да потърсите плейлиста с хелмийската ми седмица в YouTube. Чао!